Няма да викаш! Майката, кой няма да вика? За кой ли път убийствено пиян, съня за тебе плача пак. Пиян, живота ми без теб е пропилян, как можах да съм такъв глупак? И пак в чашата се давя всяка нощ и проклинам този свят. Боли и болката ме реже като нож и не виждам край на този ад. Кой сега до теб заспива? Кой целува устните ти? Колко ли ми се присмива, щом допуснах да си тръгнеш ти? О! Съгласен съм. Съгласен. Този ме, че не мога да усети силата и гнева и яростта на Трокс. Желанието да запали целият си град, разбираш ли? Да, не искам да кажа, да запаля целият ти град, къде си там в града, всичко да запаля, всичките да ви изгоря. Много е зле. Какво става, бе? Какво става, бе, човек? Защо ще чувам така? Помогете ми! Помогете ми! Ах, майко, не, лаптопа ще падне, лаптопа. Дай сега да се прави. Защо ме блокваш? Защо? В живота навън сме лидери. Аз от към жените, ти от към мъжете. Айде. И... Айде пак се започва. То се вижда, но също така... Къде го прочете това нещо, че си лидер, ти бе Бакук мърсен? Гнусно кучета по просто гадно пошло, изор тизвер. Рабат Цъмцар Миндил. Долен крокодил, брато, мандраджийско куче, брато. Бах се чакала. Белевренски чакал. Скърнобатска улична порода. Деца вика, има хора с по-голяма пишка от мен, има и хора с по-малка. Винаги ще е така. Габинка се ожени, рекламира бисквити и холестерол. Добре, в смисъл Габинка е мръсна легенда. Габинка стана голема. Здравейте, аз съм Габинка и... Вече не е Габинка. Вече е маминка. Ожени се, да. Това вече не е Габинка. Това е маминка. Фирчек, бързо. Йо, обувките 3000 не знам. О, мъга, човече. Така, чорапите са правени къстъм. Чорапите ги са намерени пред буклука. Оу. Потника е специално купен за всички фенове, дето писаха, че потника е много. Чейна. Чейна е never again капсал. Чейна важи по принцип. Окей, колко карата? 3. Окей, 3К. Много знае. Това е бюджетната версия на Вирго. Силяга май лека мека. Айди. Май се раздраха оката, мане! Сега как да се отворя сама буркана? I'll play mid, yellow. No, I play mid, bro. Yes. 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 Ти си инвалид,
ще останеш инвалид за цял живот, киното не е за тебе, не се опитвай да коментираш филмите въобще, не дей да гледаш филми, ходи си на гринскриновите и най-добре по-скоро да се застреляш в главата. За да може едната ти мозъчна клетка да спре да се бори с това тялото да функционира, че и да мислиш на всичкото отгоре. Постигайте си целите една по една, сбъдвайте си мечтите една по една. Гледайте да не ви разсейват, гледайте да не ви губят времето. В момента всички супер богати хора на този свят искат освен парите ви вашето внимание. И те се хранят от вашето внимание. Джумбаре, баре, баре, джумбаре, баре, баре, дай го какво газе. Джумбаре, баре, баре, джумбаре, баре, баре. Бибкута! Да сте хилнем, бе. Слушай, мечтата ми е да те чукам в газа и точно когато свърша си набия кура в подкнажа ми да родире тебе. Да, ще бъде пихме. Приятна вечер. Чувам всички. Да ви ева под тебе. Ако не дигнете таймера на 24 часа, ще ви ева майка. Това беше брутално. Наистина, това ми промени живота. Заради неговата помощ и време. Аз чаквам да ми казвате такива неща, човек. В смисъл, Стела, не знам с какво, не знам. Не да е... Искаш да ти подаря игра в Steam подарък и ти да си ми майка. Да. Как така ще смотиш, бе? Цвети, бе! Няма му. Дали ми бил. Браво, Геле! На сайда. На сайда. Лети граната! 3 на скопа. Четвърти ще има ли? Зад смока съм. Как ще гръмнат? Няма да има четвърти. Питма на евро. Какво? Какво става, бе? Какво става, бе? Какво ми става днеска, бе, човек? Леле. Трябва една празна стая си преш, каквото си искаш, обаче. Пичи шупеш, Иван! Айде, лека бълък. Я кажи пак. Или трябва първо човек, който разбира от музика, после да надгражда. Samurai Skills! Бембата vs. Other Samurai Skills. Обичам големи пишки. Ичидай Сансен. Дай се чакай! Сега напред едит. Направете ми едит. Чат, направете ми едит. Ето тук. 3, 2, 1. Сега. Направете ми едит. Специални поздрави за Румчо! Жив и здрав! Сечина, йой. И сега като бембата! Тая спалня, помни. Богия с гипсова! Квадрата стая. Бият го, спри, бе! Чай съм мютна, че стане беля. Целият пакет, Давай, бе! Ма на мен ми се спи, няма да завърши добре това. Брат, къде ми е отбора, бе? Я не викай само! Как ще не викам на рамка, бе? Няма да викаш! Майката, кой няма да вика? Ето ти няма да викаш. Дай! Някой каза, аре паха!
Господи, бе, то ти си оператора на стрима, бе! Иска да ме чуя за моят човек, Цеко! Кой е номер едно? Аз съм номер едно. Кой е лидер в живота? Аз съм лидер в живота. Кой иска часовник за 200 000 евро? Аз искам часовник за 200 000 евро. Стели, назад, демоне. Назад. Назад, демоне. Куковица, бате, мисля ми от този бос, бе! Това винаги съм искал да го направя. Аре бе, брат. Не! Брат, намествах си слушалките, бе, брат. Още ли има Цеко маратон? Не. Easy game! Easy life, брато! Тега, браво. What? Как ни го оцели? Ангел! Ало? Мазна, батю. Каза мазна и затвори! Защо съм най-пияният човек на света, бе, Вуд? Защо? Защо отново се напих на стрим? Какво пиве? Батле, някаква тъпа водка. Тъпа ракия, сеш? Ма населете го, бе, бадоновци! Коринета! Къде е моя? Всички с корен! Help me! Which one versus 3, man? Refract! Mentally, your mother is mentally you! Your fucking mother! Майка ти пустата, лайнар! Аз не мога да разбера защо има драма за това нещо. Той мъж на място ли е или какво, брато? Той е попитал, не ти не ме попита, той е попитал. Като не съм те попитал да ти ебам мръсната майка, гнусно гадно долно, просто тъпо селско куче, братле. Бати, пръчката не става за никакъв хуй, брат, разбираш? Ти ма попита, не аз те попитах, ти не ма попита, ти ма попита, бати, тъпото куче, брат. Да те покрива. Който от вас я лови, ще избъде своето най-съкровено и единствено желание. Ще се превърне в пълноправен участник в състезанието. Кое покрия? Да вадим надолу, а? Видя ли какъв път морляка? Последният получи 6 игри! Лустрик! Не, влизайте, трябва да ги пием. Не мога. Няма оставям тия путки да ни пият, бе! Какво лепвате, влизайте, няма тия путки да ме бият, някакви ботки, бе! Пускайте файн матч, че ще краш аутна. Падаме от ботове, брат! Мастър играчи! Майка им ще има на тия ботове, ни сега, не! И то блицкръг! Не! Какво искаш, апа? Не, Левка, някой е дози, няма играм с Корибото, тя играе Сион, брат! Какво правим? Ще бием ли шибаните бото или не Корибо, наистина? Мен не ми е забавно, наистина не ми е забавно в момента. Това е це, развалено, бе! Брат, яйцето е развалено! Майка му да еба! колко яйца уесна. Брат, едно, защото тръгнах върху него да слагам друго, което е развалено.